хора нещо отмъстя на Краси, като го следвам, той без да ме види. И като той ме види, видеото свършва. Ще има 2 части. Той в момента нещо не знае, сега ще ви го покажа. Приближаваме се. По цял ден кога си взимал? Да помниш, че преди така 7000. Мамо, така окупа взимаше голема. Добре, не ги щупли. Ние го правихме, кажи път. Ето го хора с червеното. Ето го влезе вътре в сладкарницата. Перфектно. Ето го. Мен знаеш как беше ме обиждала? Имаше да шума къснее. Какво ме гледаш, бе, Кирил? Става това, знаеш как говориш? Какво ме гледаш? Що не ме гледаш, бе? Ето ми го бебето, бе. Перфектно. Мирише на скара. Минава перфектно, пана, той нищо не знае за пранка. Там уния лудите играят и не им показа живота. А направим 5000 лайка за час 2.